Знаете ли, че много животни разпознават опасности мигновено? Тайната е в техните сетивни способности. Например, котките имат изключително остро зрение, което им позволява да забележат дори най-малките движения. А кучетата? Те могат да доловят миризми, които хората не усещат. Тези способности са наследство от предците им. В дивата природа, бързото разпознаване на заплахи е жизнено важно. Животните, които реагират бързо, имат по-голям шанс да оцелеят. Интересно е, че дори рибите имат специални рецептори, които им помагат да усетят промени в околната среда. Всички тези уникални способности им помагат да избягват хищници и да се защитават. Следващият път, когато видите животно, помислете колко бързо то може да разпознае опасности около себе си.